Искаш мен, повярваш ще в това, ако искаш е това, ще бъде с мен. Аз избрах сега. Искувам да те имам, само за мен. А за пиарците? Няма ли балерини? Към това сме нямаме балерини. Заповядай. Хайде балета! И още една балерина специално. Невероятна. Горава сила. Снимки. Само за мен. Най-добрата майка.